Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Българската прокуратура и властта в София получиха пореден шамар от Европа. Дни след като Лаура Кьовеши върна 7 от 10-те предложения на Гешев за европрокурори. Както снощи, първо съобщи Люба Колезич в предаването си честно казано по Евроком, съдът на Европейския съюз в Люксембург по питане на британски съд обяви за невалидна европейската заповед за арест, издавана от българската прокуратура. Причината е липса на двуинстанционен съдебен контрол и нарушаване на основните права на Европейския съюз от България. Но това далеч не е всичко. Днес Върховният съд отряза желанието плажа до летните сераи на Доган в Росенец да бъде частен плаж. А друг съд, административният съд, отхвърли запора на данъчните върху личното имущество на Васил Божков. И това далеч не е всичко днес. По тема, която много пъти сме обсъждали тук в студиото на Денят, за преторианската гвардия на Гешев, която има меко казано странен вид и правомощия, както се видя, виждате при показното нахлуване в президентството през лятото, предизвикало протестите. По този повод днес президентът Румен Радев успори пред Конституционния съд това така наречено бюро за защита на свидетели да бъде самостоятелна организационна структура към главния прокурор. Държавният глава смята, че Гешев е съсредоточил всички функции по ръководството и контрола на бюрото. Какъв е вашия коментар по всички тези съдебно-юридически теми, госпожо Ченалова? Аз мисля, че всички тези теми доказват по-скоро съществуването им в нашата действителност, доказват за пореден път немощта, интелектуалната и професионалната немощ на българската прокуратура. Това не е факт, който е от вчера. Знаем за това, но за съжаление през всички изминали години всеки един глас, който се надигаше в подкрепа на правата на гражданите, беше заглушаван по всякакъв начин. Добре. Както от изпълнителната власт, така и от медиите. Моя гостенка е Румяна Ченалова, бивша съдийка, сега адвокатка и кандидатка в листите на партия Възраждане. От българските политически новини е важно да бъде следено какви са новите политически партии, които имат намерение да влязат в парламента, особено тези, които не са попадали до сега в Народното събрание. Както ви казах, за това какви са позициите на партия Възраждане по разграждането на модела Пеевски-Борисов-Гешев, какви са възможните партньори в новото Народно събрание. Ще има тази партия, ако преодолее, разбира се, 4%. Затова ще говоря с Румяна Ченалова, която, впрочем, ще помоля да коментира и тревожното настъпление на корона епидемията в България. Над 20% положителни тестове. Повече от 3000 нови заболели на ден. Над 500 души са в интензивните отделения вече. Но има и недоволство от властта, което е голямо, защото правителството прехвърля затварянето на бизнеси на РЗИ-тата, което лишава бизнеса от възможността да получи помощ от Социалното министерство, защото до тук тази помощ се даваше единствено на затворените с заповед на здравния министър. И какво прави Борисов и здравния министър с българския модел, за който говорили в Европа? Днес прословутия щаб на властта излезе с скандална позиция. В цялата страна COVID-ограниченията няма да бъдат въвеждани, защото, забележете, обществото не било готово. Или както обобщава във Facebook PR експерта Любомир Ламанов, българският модел е: управляващите били невинни за кризата, хората са виновни. Ето и коментара по темата за българския модел. Карикатурният коментар от Христо Комърницки от вестник Сега. Ясно е кои са главните герои в джипката, която скоро не се е появявала. И още европейски оценки за България. Свободата на печата стигна до задънена улица в България и независимите медии са на ръба на оцеляването. Това каза Павел
Шалей. Той е ръководител на бюрото на Репортери без граница за Европейския съюз и за Балканите. След тази почти присъда, въпросът е какво освети в медиите предизборната кампания. Има освен това серия въпроси. Какви са последиците от смяната на собствеността и менеджмента на BTV и на NOLA? Защо има заплахи към независимостта на българското национално радио? Можем да обсъдим и разбира се идеята, екзотичната идея за задължителен процент българска музика. Да не говорим пък, госпожо Кирилова, за поредната пародия тази сутрин на телевизионен дебат по BTV. Защо пародия? Ами пародия, защото първо самите медии, самите политици, които са в комфортна позиция, нямат никакво желание да направят така, че гражданите да получат информиран избор. Просто едни хора се слагат в едно студио, всички, които са в управляващата клика, са в пълен комфорт, защото не са в дебат с хората, които искат да влезнат в парламента. И това по някакъв, по един или друг начин, разбира и то обезкостява и обезмисля смисъла на... На дебата и на искането на това, да видим дали сегашните управляващи имат по-добра алтернатива. Да, например, любопитно е да видим Румяна Ченалова срещу Караянчева или можем да изброяваме и така нататък. Моя гостенка е Евелина Кирилова, медийна експертка. Впрочем, този уж дебат потвърждава казаното от, цитирах го преди малко, Павел Шалей. Българските журналисти, казва той, трябва да се противопоставят на опитите на премиера Бойко Борисов да ограничава медийната свобода, като не иска да отговаря на въпроси на репортери. Впрочем да ви кажа, че ще видите и този отказ от новините на BTV, който представя това, че Бойко Борисов има ужасяващ спад в неговия рейтинг в сравнение с президента Радев. Ще чуете в едни 50-на секунди как тази новина е представена, за да разберете защо България е на 111-то място. А иначе, като говорим за медии за 111-то място, след като вчера в комюнике кралица Елизабет II посочи безпрецедентно, че обвиненията от Меган в расизъм към член на кралското семейство ще бъдат разгледани в тесен семейен кръг. Ясно е, че интервюто пред Опра Уинфри, гледано от 17 милиона души в Съединените щати и от 11 милиона на острова, това интервю явно разтърси Бъкингам. Дори се правят сравнения както с драмата от 90-та година с принцеса Даяна, така и с институционалната криза през далечната 1936 година. Криза, която беше предизвикана в кралството от абдикацията на крал Едуард VIII, който, може би знаете, напусна престола си заради любовното си увлечение също към една като Меган американка Уолис Симпсън. За всичко това ще говоря пряко от Лондон с Мария Спирова. Добър вечер, Мария, и благодаря, че сте с нас. А иначе, в редовната седмична рубрика Борсите е важно да отбележим, че Джо Байден постигна първата си голяма политическа победа. Конгресът на Съединените щати одобри огромният възстановителен план, предложен от президента. За да разберете колко е голям този план, ще ви кажа, че неговият невероятен размер е равен на брутния вътрешен продукт на Италия за 2020 година. Какво следва от тук за американската икономика? Какви са оценките за този план на пазарите? За това ще говоря пряко от Варна с финансиста Кирил Симеонов. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Кардив. С поздрав към всички, които гледате денят на живо или на запис чужбина, да кажа, че в България ще има разкъсана облачност. Минимални температури тази нощ между минус 7 и минус 2 градуса. Утре вятърът вече ще бъде от югозапад и ще започне затопляне, като максималните температури ще бъдат между 7 и 12 градуса. Ето за секунди състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Нали не се изненадвате от това, че замърсяването се завръща. Сега започвам поред. Моя гостенка е Румяна Ченалова от партия Възраждане, кандидат за депутат. Първо, Костадин Костадинов ли ви предложи? Да, аз съм кандидат за депутат от гражданската квота на Възраждане. Господин Костадинов ми направи това предложение. Аз приех и сега участвам в две листи. Едната е за 24-ти МИР София, където съм втора в листата и съм водач на листата на Възраждане за град Кюстендил. Изненадана ли бяхте?
Имахте ли други предложения? Имах други предложения, но приех това предложение, защото в голяма степен моите убеждения, моите виждания за това как мога да бъде постигнат един рестарт на цялата държавност, която в момента е срината, съвпадат с тези на Възраждане. Аз се запознах с програмата им. Програмата е изключително впечатляваща. Нали не очаквате, че някой ще каже от кандидатите, нашата програма не е добра? Разбира се, но аз казвам, че оцених тая програма преди да кажа да. Питам ви, защото така или иначе партия Възраждане получава разностранни оценки, ако трябва да бъда съвсем дипломатичен. Не се ли притеснявахте от това, че, например, ще бъдете упрекната, че помагате на партия, която бива маркирана като пропутинска или прокремълска? Или че, примерно, тяхната роля по време на протестите, в които също вие вземахте участие? Питам ви, защото тези неща прекалено сте популярна, за да не ви бъдат зададени тези въпроси. Това никак не ме е притеснявало по ред причини. На първо място, всеки критичен глас може да бъде обективен, но може и да стъпва на някакви свои лични пристрастия или просто да приема ехото на определен коментар, който няма никаква здрава основа. Критичен глас, какъв смисъл критичен към Възраждане? Глас, например, да. Например, това, че е пропутинска партия, да, това се чува, но ако човек наистина иска да разбере каква е политиката и вижданията на Възраждане по отношение на външната политика в тяхната управленска програма, ще види, че това не е така. Освен това, Путин не е Русия и Русия не е Путин. Аз мисля, че идеята на Възраждане за една изключително балансирана външна политика, която да отстоява най-вече националния интерес на България, е нещо, което идея, която всеки родолюбец би прегърнал. Тоест, те имат еднакво отношение към всяка една държава, която има добро отношение към България, но не са врагове на тези, които нямат такова. Напротив, Възраждане има една великолепна идея по отношение на външната политика. Тя е за възстановяване на икономическите връзки с много държави, включително Русия, но и Африка, африкански държави. И то по причини, че там работят много млади хора, които са завършили в България, или българи, които живеят там. И това може в голяма степен да спомогне за обединяване на българите в чужбина и подпомагането на изграждането на новата българска икономика. И всъщност, по отношение на външната си политика, Възраждане стои на изключително родолюбива позиция. Е, това не е ли противотежест на евроатлантическата ориентация на България? Не, разбира се. Политиката, външната политика, идеята на Възраждане е, че тя не е против Европейския съюз. Но винаги, когато се говори за външни отношения, трябва да се имат предвид на първо място интересите на България. Да влезем в... И друго искам да кажа. Mm-hmm. Всъщност те заявяват в програмата си така. Нашата политика е прагматична. Тоест, преди всичко, ние искаме България да бъде на възможното най-добро място. Прагматизмът не е ли за сметка на идеите, на някакви по-висши... Не, разбира се, когато прагматизма е в определени граници, когато той стъпва върху определени идеи, когато е за доброто на нацията. Или ценности, да го нарека. Или ценности, и когато е за доброто на нацията. Не може да се отделят идеите една от друга. Не случайно Възраждане говори за създаването на национална доктрина. Национална доктрина. А тя може ли да бъде различна от евроатлантическата? Разбира се, че не. Има ценности, които ние трябва да възприемем като значими, като човешки, общовалидни ценности. И най-важното е тези ценности да съответстват на нашия бит и култура, на нивото, на развитие, в което се намира нашата, патриархалните ценности, семейството. И никой не би могъл да се противопостави на тези идеи, защото в крайна сметка всеки един индивид, който
те първа трябва да расте, за да създава бъдещето на България, се възпитава на първо място в семейството и след това в училището. Да кажете, за да приключим с външната политика, оценката на Възраждане за това, което прави България с Македония? Възраждане винаги имало много последователна политика по отношение на Македония. Идеята е създаването на изключително, така или иначе, връзките между българския народ и българите в Македония и всеки непредубеден гражданин на Македония са били здрави и добри. Няма нужда да се връщаме назад в историята, за да си спомним, че всъщност там живеят наши братя българи и тук живеят пък техни братя. Така, това е бекграунда. Въпросът е какво стана Възраждане категорично, че Каракачанов наложи в крайна сметка той това вето. Възраждане не одобрява това вето, защото счита, че всяко насилие, което се упражнява по отношение на отношения, независимо дали става дума за вътрешни отношения в държавата или външни между държави, особено тази изключително деликатна тема, българо-македонските отношения, езика и културата, която имаме, историята, дали е обща или не, това е изключително деликатна тема и там с насилие не може да се действа. Всъщност трябва да проявим много деликатност, много внимание и да не забравяме, че ние наистина имаме обща история. Така че Възраждане и в тази посока има изключително добронамерено отношение за възстановяване и заздравяване на връзките с Северна Македония. Както беше казал един анализатор, Каракачанов кара България в заешка дупка и ще бъде твърде трудно, за да бъде изкарана от там България. Господин Дремджиев, всъщност всичко опира отново до моженето. Това, за което аз говоря. Ето, в началото стана дума за решението на съда в Люксембург. Още 2015 година аз изпратих няколко сигнала. 2016-2017 година и в болшинството от тях коментирах точно тези въпроси. Че в българското... Извинявайте, сигнали до кого и за какво? Сигнали до Европейската комисия и до Европейския парламент. Сигналите бяха за тежки нарушения на принципите на правовата държава, включително искане за откриване на едно производство по член 7 от договора за Европейския съюз, това, което направиха българските евродепутати, социалисти. Така че още тогава аз коментирах въпроса, че актовете на прокуратурата не се, по-голямата им част, не подлежат на обжалване, което в много голяма степен нарушава правата на гражданите, нарушава основни принципи на процеса, липсата на съдебен контрол поставя в прокуратурата в едно изключително, неконтролирано от никого, включително от закона, положение. Всъщност това са две крошета, които бяха тежки крошета. Крошета върху прокуратурата крошета, но... и върху цялата, не само върху Гешев, а върху цялата организация. Защото това, което каза Лаура Кьовиш, и това, което казва днес Европейския съд, това не е Венецианската комисия, това е съдът на Европейския съюз. Той казва просто може така. Просто не може така. Той каза, не може една заповед да не подлежи на съдебен контрол и прокуратурата сама да изпраща за изпълнение на друга държава. Тоест, прокуратурата е поставена в едно положение над съда, над принципите на правото, над държавността. И то дори същото, на чуждестранния същото, съд, това точно е особено така, точно така. И това не е за първи път. Това е решение на съда в Люксембург по един казус, мисля, че в Нова Загора. Той е повдигнат от Англия. Но многократно Европейския съд по правата на човека се е произнасял за тези изключително тежки нарушения на прокуратурата по отношение нарушените права на... Последиците от това, защото Лаура Кьовиш, Европейския съд, Венецианската комисия, не знам кой папата трябва да се произнесе по въпроса. Какви ще бъдат последиците? Аз прочетох, че министъра на правосъдието е формирала работна група, която да отговори на това решение на съда в Люксембург чрез промени в законодателството. За мен лично като юрист това е един опит да се проточи във времето решаването на този въпрос, да се размие вината, защото в крайна сметка обжалваемостта на тази заповед може да се реши само с едно изречение. Така че не е нужно цяла работа. Просто, че същата подлежи на обжалване пред съответния съд. И могат да го приемат още в тази седмица. Разбира се.
Добре. Кажете ми малко да, политически да говорим това, че видяхте и днес президента Румен Радев сезира Конституционния съд за тази, както аз се наричам, преторианска гвардия на Гешев. Беше, меко казано, странен вида на тези хора, които не подлежат на никакъв контрол. Ние мисля, че имаме снимката, за да я видят отново зрителите, които всъщност предизвикаха тези хора с влизането в президентството, предизвикаха протестите. Ето ги. Просто няма нужда от коментар. Да. Какво би могъл да каже Конституционния съд по това питане на президента Радев? На практика, какво се получава? Прокуратурата, която е част от съдебната власт, по моя преценка, тя няма място в съдебната власт и отдавна трябваше да бъде в изпълнителната власт, както е в много други държави, европейски държави. Или някакъв вид хибридна форма, или напряко подчинение на министъра на правосъдие. И да носите отговорност. Какво прави? Да, аз имам конкретни предложения в тази връзка по повод на съдебната реформа, за която говорим. Ако прокуратурата излезе, казано простичко, от съдебната власт, ако главният прокурор има само организационни и ръководни функции, но той не може да отменя и да ревизира актовете на по-долните прокурори, ако неговия избор не се осъществява от Висшия съдебен съвет, който се формира на квотен принцип, 50% от Висшия съдебен съвет са избрани от Народното събрание и то съответно пропорционално на партиите. Тоест политически избор. Тоест изборът е политически. Тогава вече главният прокурор няма да бъде така безконтролен, както сега. И ако той извърши нарушение или престъпление, моето лично предложение, този сигнал да се изпраща до министъра на правосъдието, който чрез жреби да определя един или двама или трима прокурори, които да извършат проверка и които евентуално да образуват досъдебно производство. Защото функцията и фигурата на така наречения прокурор, който ще контролира главния прокурор, в този му вид, в който е предложен, е напълно безмислена. Защото този прокурор ще бъде избиран от прокурорската колегия и ще бъде контролиран от самия главен прокурор. Разбира се, и след това да се върнем на въпроса за така наречената преторианска гвардия. На практика прокуратурата, както казах, вместо да излезе от изпълнителната власт, буквално придърпва към себе си отделни органи на изпълнителната власт. И правомощия. Защото функциите на Бюрото за защита на свидетели, значи то от 2004 година претърпя закона няколко промени, а то се взе с задачата да охранява такива хора, да извършва довеждания по постановления на прокуратурата. Но до 2020 година контрола се осъществяваше, до 2018 година контрола се осъществяваше от Съвета по защита. Осъществяването на пълен контрол върху това бюро от страна на прокуратурата означава, че всъщност съдебната власт в лицето на прокуратурата ще контролира и пряко ще се меси в изпълнителната власт. Тоест, това преливане на властите, законодателната избира Висшия съдебен съвет. Ето сега бюрото ще бъде контролирано от прокуратурата и от главния прокурор. За каква независимост говорим? Кажете, как малко политически завършваме въпроса и накрая. Това, че Пеевски не е в листите на ДПС, с едно изречение, вашия коментар. Аз смятам, че това е не случайно, че по принцип неговото присъствие е много дразнещо. Сега, дали е въпрос на някакви вътрешни договорки, на договорки между отделни партии, има всякакви слухове, нали, ние няма да се занимаваме с това. Може би ДПС ще спечели от този си ход, но не бива да забравяме, че в листите на ГЕРБ са включени хора, които са от близкото обкръжение на Делян Пеевски, които са така наречените лица на Пеевски, като бивши и настоящи министри на правосъдието, на вътрешните работи. Така че Пеевски няма да изчезне от действителността в България. Той ще продължи да съществува и неговите методи, неговото присъствие, контрола, който упражнява, тъй като олигархията отдавна се е сраснала с управляващите. Кажете ми, очаквате ли това, което мнозина сега прогнозират, че може би БСП с подкрепата на ГЕРБ ще направи широка коалиция, макар тя да не бъде наричана така?
Не, не мисля. Мисля, че БСП последователно е показвал, тук не става дума само за декларации, заявки и обещания. Последователно е показвала, че несъгласието си с съществени и принципни политики на ГЕРБ и категоричната си позиция, че този модел трябва да бъде разрушен и съответно да бъде изградена нова държавност. Ако влезете в парламента Възраждане, с кого бихте се коалирали, кого бихте подкрепили? Аз мисля, че Възраждане от това, което мога да преценя, няма да прави безпринципни коалиции, нито ще използва възможността, която му дава правилника за дейността на Народното събрание, просто да прави коалиции. Коалицията трябва да бъде по конкретни принципни въпроси във връзка с решаването на определени законодателни въпроси. Трябва да завършваме. Червени линии. С тези политически формации не бихте влизали в каквито и да е отношения. Дали, защото аз това мисля, е най-честно задаване. Да, разбира се. Аз мисля, че червената линия стои там, където съответната политическа партия или коалиция стъпва върху независимостта, суверенитета на България, принципите на правовата държава. Така че не мога да кажа от сега нито аз, нито Възраждане, как би постъпило в бъдещия парламент, но съм убедена, че всяка положителна идея, която наистина ще спомогне за разрушаването на този модел и създаването на нова държавност, това е най-важното. Mm-hmm. Защото ако не бъдат променени методите за и хората, които да осъществяват държавнически функции и да бъде много стриктен на контрола по отношение, систематичен и стриктен контрол по отношение mm-hmm. на тези хора, нищо няма да се промени. Така че червената линия ще бъде винаги там, където има подмолни цели, където има нечисти сделки, където има задкулисие, което е не е в интерес на българския национален интерес. Има ли страх? Има ли купуване на гласоподавателите? Вие обикаляте страната. Да, чува се, че има купуване на гласоподавателите, говори се за конкретни суми. Трябва да ви кажа, че в малките градове наистина има един... Те приличат на някакви феодални райони, там където ГЕРБ управлява. Хората се страхуват, хората са зависими, бизнесите са зависими. Това не предопределя ли резултатите? В известен смисъл е много трудно да се разчупи страха. Питам ви, защото Костадинов във Варна успя да стигне до балотаж. Това е интересно. Да, това е искам да кажа. Аз мисля, че ето протестите, активността на обществото ни, което най-малкото се вижда във Фейсбук, това, че много хора вече успяват да казват истината и да се страхуват, надявам се, че ще пречупи модела до сега и на изборите. Важното е да се гласува, да бъдем активни, да сме там пред урните, защото колкото повече, толкова повече. 1 милион са за ГЕРБ. Ако ние сме 3 или 4 милиона, ще смачкаме главата на октопода, както обичам да казвам. Много благодаря. Румяна Чаналова е кандидат за депутатка от Възраждане. Сега прехвърляме се на острова, където търпеливо ни изчака Мария Спирова. Добър вечер, Мария. Изкушавам се да ви попитам за коментар върху българската политическа система, но... Така или иначе, кралството е разтърсено от това интервю пред Опра Уинфри на Меган и на нейния съпруг. Продължава ли бурята? Днес, доколкото разбрах, принц Чарлз е излязъл с декларация. Какво става? Бурята ще продължава дълго. Има, разбира се, много хора, за които това е буря не в чаша вода, а направо в напръстник. Но трябва да сме честни... Тази приказка е много влиятелна. Към нея, според мен, трябва да подходим по два начина. Трябва да мислим, че отвън тя се вижда от два бряга. От брега на Стария свят по един начин и от американския бряг по съвсем друг. Това е приказка за границите. За границите на това какво е постижимо. И тук трябва да кажем, че в момента пред Опра Меган Маркъл беше в свои води, по начин, по който тя от години не е била пред медиите. Тъй като, как да кажа, нейното приемане сред британския елит и сред британските таблоиди силно се различава от интереса, който има към нея американската преса. Но тази история има и поглед отвътре. И това е погледа на главното действащо лице, което тук според мен не е Меган Маркъл. Това е принц Хари.
Ние трябва да си спомним, че всичко, което се случва до тук, конфликта, който изглежда като конфликт на Меган Маркъл с кралското семейство, всъщност е конфликт на принц Хари с неговото семейство. Той беше с нея на това интервю и всичко, което каза тя, го каза и той. На практика големите бомби, расистския коментар за цвета на кожата на бебето, така, който стана много сензационен, той произлезе от история на принц Хари. Принц Хари беше източника на тази история. Меган само го потвърди. Тоест ние, според мен, забравяме в нашите анализи, че това е една приказка с много преистория. Това е бунта на един принц, който преживя изключително тежко детство в фокуса на същите тези таблоиди, които разкосиха майка му. И според мен той реагира на техния опит да направят същото със съпругата му. Въпреки че мнозина казват, тъй като сега виждаме и корицата на многотиражният вестник Сън, мнозина казват, че майка му, принцеса Даяна, е флиртувала с таблоидите, докато при Меган нещата не стоят точно така. Защото отиваме след малко и към медийната тема, разбира се, с Евелина Кирилова. Явно е имало голямо напрежение в отношенията на Меган с таблоидите. Може би на базата на този латентен или не толкова латентен расизъм. Аз се извинявам, че ще трябва пак да върна фокуса към принц Хари, но човекът, който имаше проблеми с таблоидите, откакто беше на 7-8 години, е принц Хари. Ако си спомняте, дълги години той беше преследван в годините на неговото съзряване от непрестанно тиражираните слухове, че не е син на принц Чарлз. До степен, в която в един момент принц Чарлз си направи ДНК тест, но така и не сподели резултатите от него. Тоест, ние имаме един млад мъж, който е израснал като мишена на същата тази преса и който от първа ръка знае как могат те да се отнесат към един по същество частен живот, какъвто той би трябвало поне като дете да има. Според мен голямата болезненост идва от една страна от Хари и от това, че той има необходимост да се разграничи от всичко случило се до момента в живота му. Да избяга, ако искате, от наистина много стрикната и явно задушаваща за него среда на кралската институция. И в някакъв смисъл той изглежда използва Меган като своя таран, като жената, с която ще разбие стените и самият той ще избяга. Ако трябва да разглеждаме какво направиха те, то те са в доброволно изгнание от семейството на Хари, защото явно Хари не можеше или не виждаше как да се впише в това семейство. Добре, а тази буря... От друга страна, тук става дума за сблъсък на очаквания обществени. Американската мечта е, че ти можеш да се родиш в лош квартал с гангстери и да станеш богата, известна актриса, звезда. Няма лимит на прогреса, който можеш ти да постигнеш. Няма лимит на блясъка, на щастието, на съвършенството, което можеш да постигнеш. Визията на Стария свят е друга. Визията на Стария свят е все още абсолютно обсесивно вкопчена в произхода. Проблемът на Меган Маркъл е в нейния произход. От една страна, американците го припознават като най-доброто нещо. Една жена надскочила произхода си, успяла и станала принцеса. Това наистина е последната останала ни приказка в тези ужасни времена. Но от друга страна, това разваля приказката на Стария свят, която намира в Меган една неоснователна амбиция. Една жена, която се е протегнала много отвъд това, което и се полага по право. По същия начин на времето, и вие споменахте, британската култура и британското общество е реагирало на Уолис Симпсън. С една дума разкажете тази история, защото наистина това е 36-та година или миналия век. Да. Историята е малко различна, тъй като тогава към престолонаследника, който абдикира, за да се ожени за нея, тъй като е абсолютно недопустимо той да се ожени и да направи своя кралица разведена американка по тези години, той абдикира, но кралското семейство не го отрязва финансово и не спира да му вдига телефона, така както виждаме, че това се случва с принц Хари в момента. Тоест, историята се е развила. В днешно време монархията във Великобритания осъзнава, че не може да бъде виждана отвън
да издържа безполезни части от семейството. Като тази, това семейство. Буре в чаша вода, завършваме, Мария. Буре в чаша вода или и това ще бъде преодоляно от кралицата? Какво не видя тази кралица от Втората световна война до днес? То не беше Камила и така нататък. Докато кралицата е жива и здрава, тя е мостът за британците между славното имперско минало и едно несигурно бъдеще. До тогава поне монархията е сигурна. Много благодаря, Мария Спирова, с анализ на тази история, която е далеч не само едно интервю на Опра Уинфри. Продължавам с Евелина Кирилова и Кирил Симеонов, но преди това реклама. С 17% отстъпка за Kia Ceed, точно от това имах нужда. Впечатляващ дизайн, хибридни технологии, мощни двигатели, богато оборудване. Сега семейство Kia Ceed с гарантирана отстъпка от 17%, без ограничения в наличностите. All you need is Ceed. Пушители. А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Табекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Табекс на време. Откажи цигарите с Табекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години преди употреба. Прочетете листовката. Ние сме експерти в логистиката, но за нас Еконт не е бизнес. Еконт е лична грижа. И когато имате нужда от нас, може да ни имате доверие, че ще надхвърлим очакванията и ще постигнем невъзможното. Защото сме шампиони, на които може да се разчита. И заставаме за думите си с дела и лична отговорност. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic Medilacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула, Probiotic Medilacta регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. Probiotic Medilacta. С гаранция за качество от Френски институт Русел. Probiotic Medilacta. Само една капсула дневно. За хармоничен стомах. Bulls.com. Your digital world. Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Какви емоции с това кралско интервю? Но сега отиваме отвъд океана, съвсем не заради това интервю на Опра Уинфри, което коментирахме с Мария Спирова. На пряката линия е финансиста Кирил Симеонов. Добър вечер. Всъщност, днес е първата политическа победа на президента Байден, защото така или иначе този колосален по размери план, който той прекара през Конгреса и Сената, вече ще влезе в сила. Както казах в началото, размера е колкото брутния, за да си представят хората, брутния вътрешен продукт на Италия за 2020 година. Какво повече да кажем? Вашата оценка и на пазарите? Добър вечер. Първо, да, колосален размер, 1,9 трилиона. Само да вметна едно нещо, че когато този план влезе в ефект, това ще има благоприятна ефект върху глобалната економика, не само за американците. Но както се очакваше и вие сте напълно прав, днес на фондовите пазари всичко е цветя и рози. S&P 500 и Dow Jones в момент са на рекордни нива. NASDAQ е с почти 3% горе. Отделно излезе и нови данни за подадените заявления за помощи за безработица, които са на 4-месечно дъно. Петрола повишава да се катери, както говорихме с вас преди, заради повишеното търсене и рестриктивното предлагане. Разбира се, това ще се отрази в България. Много хора се чудят защо веднага се отразява това нещо. Има един такъв ефект, който му казват ракета перо. Тоест, когато се повиши цената на петрола, това много бързо се предава на крайния потребител. Обратното става малко по-бавно. Но се отплеснах. Какво е в плана на президента Байден?
С вас сме си говорили, $1400, директни плащания, $300 за на седмица към помощите за безработица, за отделните щати, за вакциниране, отделно помощи за бизнеса. Само за секунда, $1400 за кого? $1400 за всички хора, които попадат в конкретни параметри. Но тези параметри попадат много хора. Единствено за хора с над определен доход над $75,000 и за двойки над $150,000, тогава този... Това е важно да се уточни, да. Да, ще има отново подкрепа към бизнеса чрез тази програма, за която сме си говорили с вас, Paycheck Protection Program. И разбира се, това се отразява на фондовите пазари. В момента с вас си говорихме, че ограничените възможности за харчене на тези пари са довели до този растеж до сега, но бих ви казал едно нещо много интересно. Наскоро имаше проучване сред млади хора, запитани, половината от тях са запитали, след като са ги интервюирали какво биха направили с тези помощи, половината от тях са казали, че биха вложили помощите от правителството във фондовия пазар. И трябва да се отбележи, че когато получателите на тези чекове повишат потреблението си, не говорим за фондовия пазар, бизнесът увеличава производството, няма повече работници, БВП се повишава и теоретично това може да доведе до инфлация. Това е сега в момента големия дебат. Неотдавна Федералния резерв смени позицията си. Той искаше конкретно желаната инфлация дългосрочно да е 2%, но сега го направи така, че да е средна инфлация 2%, т.е. за известно време може да допусне по-голяма инфлация от 2%. Шефа на Федералния резерв Пауъл каза, че не вижда това да е проблем с инфлацията. В момента това е големия дебат. Друго, което трябва да се отбележи, е, че държавните облигации в щатите пак имат много голям растеж, са над 1,5%. И това е знак за общо взето, понеже нямаме много време. Това, което искам да кажа, е, че на фондовите пазари, от света на фондовите пазари е много розов, за разлика от света на джипката тук. Исках да попитам, тъй като вие споменахте, цветът на джипката е черен, както знаем всички. Тъй като споменахте, че прилагането на този спасителен план на президента Байден ще се отрази не само на световната икономика, но включително и на България като елемент от тази световна икономика. Каква ще бъде трансмисията? Как ще се отрази? Значи, единственият негативен вариант е, ако има дългосрочна инфлация, която тя не се очаква за сега, ще има момент на инфлация, но дългосрочна не се очаква. Когато има дългосрочна висока инфлация, това повишава лихвените проценти, което е много проблемно. Но, когато този план се, така наречения spillover ефект, потече и когато бизнеса, знаете, едни от най-големите корпорации са в Америка, когато бизнес климата се повиши и потреблението се повиши, това ще окаже влияние в целия свят. Това имах предвид. Добре, много благодаря, финансиста Кирил Симеонов. Идната седмица отново ще говорим за пазарите и цветовете им, включително и българското отражение. Добър вечер на Евелина Кирилова, медийна експертка. Една дума за таблоидите и драмата с това интервю на Опра Уинфри с кралското... Не, всъщност, принца и принцесата. Хайде така. Те вече не са принци. Скоро така няма да бъдат, така че не са много интересни. В общи линии, мен, ако ме питате лично, това е някаква хубава дъвка за хората, които им писна от COVID, стрес, финансови проблеми. Сега ще гледаме горките Хари и Меган, защото татко му спрял парите, той е на 40 години. Нали, това е за сериозните хора. За мен това е несериозно. Ефтин пиар. Аз не разбирам, понеже в България разбрах, че всички разбират от кралското семейство. За съжаление, нищо не разбирам от кралското семейство, но като страничен човек. Ама като интервю беше интересно, нали? За 9 милиона. Като пари за Опра Уинфри беше, иначе беше на абсолютна глупост. И още повече те са съседи. Искам само да кажа на хората, че ако искат да се разтушават, има прекрасни книги за семейните проблеми, класика, има прекрасни филми, много по-интересни. Например? От Хари и Меган. Война и мир да прочитат, нали знаете как започва Война и мир, първото изречение. Всички нещастни семейства са нещастни по-своему, всички щастливи си приличат. Така че нищо ново не сме видяли, просто някакви. Като говорим за медиите и за таблоидите, ще ви попитам и за... С една дума, все пак таблоидите не са без вина.
изобщо? О, разбира се, в таблоидите, не само в Англия, навсякъде в света, включително и в нашия малък пазар, знаете, че могат да доведат до щети върху един човек. Но все пак да не говорим, че тук не говорим за един обикновен човек, за един класически брак и за едно обикновено средностатистическо семейство. Когато влизаш в английския кралски двор, едва ли е също като да се ожени за Джон Смит, предполагам. Добре. Сега, влизаме в нашата медийна среда. Изключително неприятна тема. Защото искам сега да видите и да коментирате, освен сутрешния дебат, ето как BTV съобщи социологическо проучване, според което Борисов, това проучване показва, че Борисов се е сринал в сравнение с Радев, за Караянчева да не говорим. Но както ще чуете, според BTV, без нито капка притеснение беше казано, че Борисов бил успешен политик. Слушайте и гледайте внимателно. Тези 50 секунди показват как медийно се върнахме почти в годините на Живков. Румен Радев с няколко годишен положителен рейтинг, Бойко Борисов с най-сериозно доверие в страната. Това са изводите от изследване на Gallup International. То е възложено, проведено и финансирано от агенцията. Данните са представителни за страната. Президентът. В момента рейтингът на Радев е плюс 24. На практика идентично се движи и институционалния рейтинг на президентството. Една от фигурите с най-сериозно доверие в страната е Бойко Борисов. Рейтингът му е минусов. Минус 41%, но все пак Борисов завършва и третия си мандат като една от най-харесваните политически личности у нас, казват социолозите от Gallup. За председателя на парламента Цвета Караянчева от Gallup казват, че е една от фигурите със сравнително добри показатели за доверие. Виждате резултатите. Аз направо какво да виждаме резултатите? Трябва да поканите тези математиците от нощ, нали, дето непрекъснато разказват на хората. Аз тук не съм някакъв най-великият математик на света, но много се обърках. Какво значи отрицателен рейтинг? Какво значи минус 40 плюс 24? Как си загубил популярност, която е в път и пък си много успешен политик? Всички понятия са объркани тук. То е ясно. От отрицателния вадят положителни и става от... Тук не е въпроса в това. При положение, че имаме числа със всичката условност на социологическите проучвания, една новина, едни числа да бъдат представени по този начин, какво означава това? Ми 111 ни е много високо място май. Добре, че няма някъде много да падаме повече, защото аз това не си го представям в една цивилизована държава, такъв прочит на рейтинг на политик. Не съм гледала поне. И казват всички политици, те са елементарни неща. Знаете, навсякъде света непрекъснато се мери популярността на политиците. Или може рейтинга да пада на един политик или да се вдига. Никой не говори, а пък му беше му отрицателен януар и сега му стана положителен. Разбирате, това е нонсенс. Това просто това се нарича лоша пропаганда. Нали, между пропаганда, това показва някаква абсолютна безпомощност цари в нашите медии. Това, нали, има ли съмнение защо се прави? Вие имате ли? Аз нямам. Явно няма съмнение, нали, че трябва да се угоди на управляващите. Аз друго не мога да кажа какво да е това друго. Още един начин за угода на управляващите е този формат на сутрешните дебати. Това е дебати, нали, както ви го казах в началото, нали, когато ти си на власт, искаш да останеш на власт или да влезеш във властта, трябва да дебатираш политики, идеи, икономика. Някакви хора сутринта се караха, кой бил шофьор, пък имал ли книжка, кой какво е завършил. Аз нито политики се обсъждат, дори на тези дебати, в които хора, които се опитват да са в парламента, разбирате ли? Нали, трябва да се обсъждат политики. А не, ние си мериме харизмата, джипката, кой къде е бил. Това няма никаква, ама никаква, абсолютна безпомощ и от страна на медиите, и от страна на политиците. Защото е страшно. Защото може би така са зададени параметрите на дебата. Първо, отделянето в една кошарка на властта и в друга е опозицията. Вие като журналист, нали ви е ясно, че как ще направите интересен дебат, ако ти не можеш да сблъскаш двете позиции? Откъде да стане интересно? Представете ли си, Румяна Ченалова беше сега при мен и с Караянчева. Или, примерно... И вие това с Караянчева, смисъл, не мисля, че някакъв дебат може някой да има с госпожа Караянчева, освен на някакво много ниско ниво, на професионално ниво, може би, да. Но, нали, говорим за
на ниво пазар, дето се обиждаме лично, или за хора, които наистина сблъсък на идеи. Десни ли са, леви ли са, центристки ли са тези? Разбирате, аз не мога да разбера, с изключение, например, на няколко партии, които дълги години са това. Какви са им политическите послания? Къде се позиционира на политическата сцена тази партия? И всъщност какво купуваме? Да, какво купуваме и какво ни продават те на нас, за да ни убедят да гласуваме за тях? Освен, разбира се, такива, пък, които са в пълна нелегалност, като Слави. Той си седи в неговата телевизия, там си... Ама ако ние не гледаме тази телевизия, нали се предполага, че има гласоподаватели, които А не плащат за тази телевизия, Б може би няма достъп до тази телевизия, все пак знаем, че... Как въобще... А всъщност това не е ли успешна тактика на Слави Трифонов? Защото вие сама казахте, че е бил един пазар тази сутрин. Ами не знам, значи, но все пак... Аз, например, ако не гледам 7-8, как да разбера идеите на тази партия и как да ме убедят, например, че неговите експерти са най-добрите експерти от всичките икономически експерти, които имат 245 партии, които имат икономически експерти. Как да знам? Защото те като хора от медиите, не искам да им бъда адвокат, но те като хора от медиите знаят какво ще стане. Когато събереш в един формат, управляващите в друг формат опозицията, какво да разбереш? Ами може ли, знаете ли какво? Тогава всички опозиционни партии вместо 4 месеца да се дърпаха кой на кого ще е застъпник, да бяха направили нещо, да имат изисквания към медиите, как тези медии ще им предоставят време. Те се занимаваха типично по-нашински с пълни глупости. Не може да се разбереме, ще се разбереме. Важните неща отново бяха пропуснати. Ти когато искаш да влезеш във властта, единственото, което трябва да те интересува е как ще достигнеш до избирателите. А не да се занимават. Ние седнахме на маса, те ги идват и при вас, па си говорите. Ма какво си говорихте? Нищо не си говорихте. Седите във Фейсбук и се чудите на какво да се направите на интерес. Де факто, да, казвате те трябваше нещо да имат важно, изискване към да се обединят и да кажат, ние искаме българските медии да ни предоставят реална, искаме сблъсък. Къде е този лидерски дебат, който вие си го представете си? Бойко Борисов, Слави Трифонов, Цецо Цветанов, всички лидери на партии. И ще има ли такъв дебат? Кога ще е този дебат? Ние чували ли сме такова нещо? Майя Манолова, там всичките, които са ще влезна, да речем, по социология. Нито един от тези хора, изключително ниска политическа, в смисъл медийна култура и съветници имат нашите опозиционни лидери. Не знам кой ги съветва и какво ги прави, но никой не го мисли това, разбирате. Това е първото нещо. Той влака замина. Еми той се заминава. Той не замина само на тези избори, но това не е за първи път. И едни и същи грешки се повтарят и никой не се обединява. Да ви кажа, те ГЕРБ са си супер, с тези глупости, които правят така наречените опозиционери. И с такива прекрасни рейтинги. Наистина, медиите са нещо, за което всички говорят в България, всички много го разбират, ама май не е точно така. Да се появяваш по медиите, да управляваш медийното присъствие на личност, на партия, на Меган и Хари, ако ще е това, всичко за тях има ни хора, които се мислят как ще седнеш, колко часа, с какво ще си облечен, защо ще го кажеш. Те сами се поставят в ситуацията и след това се сърдат. На кого? Медийно, джипката... COVID кризата, защото нали имаше български модел. Видяхме го. Той е някакъв български модел, дето ние си го мислиме, че е много известен. Той е малко като тези с българската музика, българския модел, дето трябва да им дадем, защото някой решил да свири на китара и да се изявява. Ние като български граждани сме длъжни да му осигурим ефир. Ама няма такова нещо. Значи да било така във Франция и в Италия. Моля да не сравняваме несравними неща. Франция и Италия са големи пазари, изключително конкурентни пазари, в които има много високо качество и изискване на публиката към продукта. Аз много се извинявам, но хора, които в YouTube ги гледат 300 човека, не смятам, че българският данъкоплатец и за това трябва да се грижи. Най-общо казано, Златния Орфей не беше Сан Ремо, нали? Ама Златния Орфей за онези си времена беше много по-добър, искам да кажа, като е продукт сега. От това, което сега ни предлагат. За COVID? За COVID, според мен, вече хората, разбирате ли, имам чувство, че зрителите вече са, като чуят COVID, хората искат да си изхвърлят телевизора. Толкова непрекъснато се получава една информация, която е разнопосочна. Почваме вакциниране, спираме, зелен коридор, няма, има, през 2 часа. Не сеща, че за нормалния човек, който си живее живота, гледа си децата, ходи на работа, то в един момент това те изморява, не искаш да го чуваш вече. Тежести става. Имаше едно интервю пред Клуб Z на генералния директор на Националното радио. Да, много добро радио. Интервю. Проблем е, нали? Проблем е. С това, че искам да кажа, че такова опозиционно... интервю на менеджер на българска медия отдавна не съм чела.
Ако трябва да го обобщите за зрителите на денят? Ами, виждаме един човек, който има визия, което е много хубаво. Един човек, който има характер да се пребори за тази визия, явно се сблъсква с трудности, не само трудности в медийния свят, както знаете, както той самия казва, че има някакви дела, се водят срещу него и така нататък. За мен е това един човек достоен за уважение, не, който работи добре. Проблемът е, че когато не си част от системата, системата започва да те цака по всички видове, включително достигане до прокуратурата и до съда. Тоест, Българското национално радио трябва да бъде подкрепено. Да. Накрая, тази публикация на Бърт БГ за Георги Харизанов, който пък отговори ехидно към тях, казва, че им пожелава полицар и така нататък. Ми, той по принцип така се държи, господин Харизанов, на него това му е стила да... Той са сенаторите, на американските сенатори се скара, вие сега тук на един бърт. Нали? Много е... Това е начин, разбира се, комуникационно много добре всичко да обръщаш в сатира. Нали, може би няма друг начин по който той да отговори, защото аз мога да напиша и да сложа много снимки, въпрос е с какви документи ще защитя, ако му обвиняват в присвояване на средства или на имот или на каквото иде. Не присвояване, ниска цена. Това е... Е, добре, ден, само че ти взимаш едно нещо на ниска цена и го правиш от една барака нещо с кои пари. Той може много хора на ниски цени да се да вземат неща и да нямат парите да го направят. Нали? За това става въпрос. Медийно и това мълчание по Open Lux завършваме. Мълчанието по Open Lux, както виждаме с вас, продължава да си е това, за което си говорихме в предишния път. Свободна Европа пуснаха няколко материали за... И това е. Много благодаря, Евелина Кирилова. Така завършваме. Благодаря за вниманието и подкрепата ви. Ще се видим отново утре в 20 часа. Приятна вечер. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.